Всъщност те предизвикателства са едни и същи и продължават да са така. И така се случи, че нашето поколение трябва да живее през постоянни промени на бум и кризи. Пък недвижимите имоти, специално строителството, то не е толкова гъвкаво и ти не можеш да реагираш толкова бързо. Един проект продължава между 3 и 5 години, а в България, пък и вече в Европа, няма чак толкова стабилни периоди от време на постоянен пазар. България, като част от Европейския съюз, претърпява страшно много промени законодателни, наредби, някои от тях не се налагат от Европейския съюз и това рефлектира върху дейността ни. Тя е страшно регулирана. Ние сме зависими от общинските институции, от държавните институции. Другото, което ние сме се опрели като мисия, е да образоваме клиентите и да ги научим да ценят качественото и хубавото и това да се различи на пазара.